Я... Ма гледай го, ма той е подивяло, бе. Той е подивяло, бе. Я ела тука. Я ела седни тука. Я кротко малко. О, милото. Ма какво си подивяло ти? Каква красавица си имаме тука. Ма каква красавица си имаме тука. Леле. Ма каква красавица си имаме тука. Ама я кажи здравей. Леле. Така. Ма дай лапа, ма глезана ли си ти, бе? Ма глезана ли си ми ти, бе? Глезана ли си ми ти? Ей, глезано. Глезано. Ма глезана тя. Не, няма да хапеш. Играе ти се. Ще ходим ли на разходка? Душичка. Още искаш ти. Оле. Моля, какви лапи, големи и хубави лапи, глезана. Айде. Оп, ма хапаме ли се? Ма играем ли си ние? Ма кого ще хапеш ти, бе? Ама кого ще хапеш ти, бе? Кого ще хапеш ти? Глезана. Ма кого ще хапеш ти? Кого ще хапеш ти? Малко чучанче. Може ли искаш да те гала, бе? Ох лили, ма гледай го, бе, не така. Ма днеска на 4 февруари 2024 година. Но ние кефиме ли се на това хубаво време, глезано? Я какви лапи моите тук, смешни обувки дворни. Оле, ама какви хубави зъби, бе, ти по-хубави зъби имаш от мене, бе. Ма много хубави зъби имаш ти, бе. Красавица. Айде, почини сега, че отиваме на разходка. Ми трябва момичето да е починало малко. Ме той измори ли се? Измори ли се? Айде. Хапи. Хапи лапата, не мене. Лапата, оп. Айде сега. Не искаш лапа, да? Ма умно момиче ли си ти, бе? Оле.